Виж какво, и другото, което си купих на такова. Много хубаво. ТДК. Аз обаче говорихме с този. А? Говорихме с този. Какво си говориш с човек? Много хубаво. Мене клина ми става. Мисля си, че някой ще каже, че съм готина по принцип. А не какъв клин. Ери малко си дълга. Оня не беше по-късна. Тя се става. Не, тя ми обнови. А не беше ли с... Беше много А, да, с едно цвете го направи. С едно цвете, като го обнови, стана много късно.